В Добрич председателят на националния предизборен щаб на ГЕРБ Цветан Цветанов и водачът на листата на ГЕРБ Румен Иванов посетиха градския парк, който е основно модернизиран по оперативна програма регионално развитие. Осъществените ремонтни дейности са на стойност близо 5 милиона лева. За да продължим да се възползваме от европейската солидарност, на страната ни е необходимо стабилно управление. Това каза Цветан Цветанов на хората в Добрич при откриването на обновения парк Свети Георги. Той подчерта, че близо 32 милиарда лева са средствата за България през следващия програмен период 2014-2020 година. И ако имаме добра администрация в местната власт, ако имаме стабилно правителство с стабилни администрации в съответните ресорни министерства, аз съм убеден, че тези средства ще могат да бъдат осигурени и действително България ще може да стане една много приятна и хубава дестинация за всички гости на България. Нека направим така, че да имаме една стабилна България, да имаме едно стабилно управление, за да можем в следващата година да имаме и следващият проект за парка. Според Цветан Цветанов, за да може страната ни да усвои предвидените средства по европейските програми, е необходимо да се навакса изоставането през последните две години. Купуването и продаването на гласове е престъпление.